А сега при мен е бившият министър на финансите Симеон Дянков. Здравейте, господин Дянков. Радвам се да ви видя. Да, здравейте и на вашите зрители. Добре дошли в България. Ще гласувате ли? Да, затова дойдох между две международни пътувания да гласувам от София. Защо? Какво ви мотивира, ако трябва да споделите? Първо трябва да гласуваме всички и второ, тук може да се гласува и за двата избора, и за европейските избори, а не само за парламентарните избори. Иначе обикновено гласувам в Вашингтон, но там може да се гласува само за парламентарните. Те първо ще видим на 9 юни каква ще бъде избирателната активност и колко човека всъщност от имащите право на глас ще отидат до урните. Да се захващаме обаче с финансовото състояние на държавата. И първият въпрос, който искам да ви задам, е свързан с евентуална актуализация на бюджета. Между другото не се говори за това, обаче допускате ли, че до финала на 2024 година ще станем свидетели неизбежно, или пък избежно, вие ще кажете, на актуализация на бюджета? Смятам, че актуализацията е доста вероятно да се случи, просто защото се променят правителства в рамките на една година. Да се надяваме, че следващото редовно правителство сравнително бързо ще дойде на власт. И понеже първоначалният бюджет за тази година всъщност беше на ръба на 3% дефицит по мастрихските критерии. Очаквам да почне да се види към сега в средата на годината, че този ръб или малко сме го минали, следователно трябва актуализация, или сме малко под него и трябва да се внимава точно как се действа до края на годината. Да, очаквам актуализация от редовно правителство. Свързано конкретно с удържането на дефицита, за да покриваме критерии. От една страна свързано с това, но от друга страна, понеже предишния бюджет се направи точно с тази сметка, така да се каже, че до април-май, когато влизаше конвергентния доклад, който вече е факт, ще го научим следващата седмица, всъщност ще научим резултатите. Които от сега ги знаем обаче, че не сме готови за еврозоната все още, но понеже бюджет 24-та беше фокусиран върху това, някои от основните други пера, като инфраструктура, примерно, бяха низвергнати, така да се каже, по-малко пари се сложиха там. И следователно едно редовно правителство трябва да помисли какви са приоритетите. Не само влизане в еврозона, въобще какво трябва да правим в България, за да имаме добра икономика и добър социален живот. След малко ще стигнем и до конвергентния доклад. Вие направихте, между другото, в ефира ни последния път, като си говорихме, една прогноза за много по-далечна перспектива за приемане на еврото като национална валута. Преди това обаче, говорейки за държавния бюджет, актуализацията, която за вас е по-скоро неизбежна, отколкото нещо, което можем в движение да отиграят не ние, всъщност управляващите. Ще бъде ли необходим допълнителен заем на държавата? Ние тази година така или иначе имаме рекордни заеми, близо 11 милиарда лева са в бюджет 24-та година да се вземат. Заради политическите трусове почти цялата сума предстои да се взима. Министерството на финансите всъщност буквално тази седмица обяви, че 2 милиарда ще се вземат непосредствено сега, но остават още доста. Да видим, точно заради това може би е необходима тази актуализация, за да видим реалното състояние, къде сме. Това особено става в последните 2-3 години в България. Толкова често има политически промени, че от едно правителство на друго се загубва ритъм и в бюджета. Но накратко, аз лично не смятам, че е необходим друг заем извън тези много големи 11 милиарда. За първи път тази година, между другото, в бюджет 24-та година са заложени само лихвите по външните заеми, са над 1 милиард лева. 1 млрд. 200 млн. лева. Никога не е било това. Когато се пристъпи към тегленето на нов външен дълг, обикновено това се превръща в удобна дъвка на опонентите, на онези, които правят тази стъпка. Точно така, да. И започва да се говори активно за дългова криза. Далеч ли сме от дългова криза? Изобщо разумно ли е да се говори, да се спекулира с този въпрос? Не е разумно да се спекулира с този въпрос. Далеч сме от дългова криза. Все още сме много под критерия, който е 60% дълг спрямо брутния вътрешен продукт. Ние сме някъде на 24%, но стигнахме до тия 24% много бързо. Преди 3 години бяхме на 14% и буквално за последните 3 години дигнахме 10% пункта. Така че с това темпо не може да се върви, но за радост все още сме далеч от тази тема. Темата, която обаче е на дневен ред, че междувременно се дигнаха доста лихвените проценти върху държавния дълг. В момента са някъде около 6,5-7%. И както вече споменах,
Всяка година ние вече плащаме над 1 милиард лева само за лихвите по вече съществуващия дълг, а той като се дига, съответно и лихвите се дигат. Може ли нещо да се направи от следващото редовно правителство, ако влезем в хипотезата, че то бъде факт, защото и това е по въпрос пред политическите наблюдатели? Да, може да се направи първо вече да се гледа дефицита, да не е винаги 2,8-2,9, както последните 3 години се стремяхме просто да сме малко под прага, да се направи по-сериозен разчет и да минем 2-1,5-1%, както всъщност са държавите около, има начин. Около нас. Определено има начин, но той не може да стане за година. Това ще е процес. Много по-трудно се сваля дефицит, отколкото се дига дефицит. Това ще е в процес на 3-4 години. Вероятно касае дългосрочна политика. Дългосрочната политика визира политическата стабилност, т.е. да има кабинет. Точно така, да има редовен кабинет сравнително бързо и този кабинет да си постави задачи за няколко години напред, а не просто за една година, както дългоре беше до сега. На влизане в студиото ми споделихте информация, която е излязла през изминалия ден. Европейската централна банка, която е намалила лихвения процент, преди около 2 години обратна беше стъпката на ЕЦБ с цел намаляване на инфлацията. Тук у нас имаме паралелно пък действие стъпки от БНБ за оптимизиране на ипотечните кредити. Да, точно така, и увеличаване всъщност на лихвените проценти в България, докато ЕЦБ сега почва да ги сваля. Като свържем в едно, слеем тези два процеса, къде ще се озове инфлацията като показател, като критерий, който ние пак по Маастрихтските критерии трябва го гоним, да покрием. Да. Ние все още го гоним, не сме постигнали този критерий и всъщност моята прогноза е, че чак някъде януари-февруари следващата година при редовно правителство ще успеем да го постигнем. Междувременно тая стъпка беше вчера вечер Европейската централна банка свали с 0,25% основния си лихвен процент за първи път от COVID-кризата насам. В смисъл това е сериозна стъпка за тях. Но това пък, за съжаление, нас ни отделя още повече, отдалечава от влизането в еврозоната, защото с тази си стъпка страните от самата еврозона ще имат възможност да си намалят инфлацията, докато при нас БНБ с закъснение, според мен, увеличи основния лихвен процент преди. Доста се забави, между другото, у нас този процес. Да, БНБ винаги някакси действа доста по-мудно. Според мен нямат желанието, или по-скоро доскоро нямаха желанието да влезем наистина в еврозоната. Сега малко се поукопитиха, почнаха да работят и те за това. Но междувременно сме далеч. И има вече има около 6 държави от самата еврозона, където по последни данни от месец май, тяхната основна инфлация е под 1%. Ние сме на 2,5, малко над 2,5, така че още много има да извървим път. Януари, февруари си записах преди секунди, като го заявихте. Покриваме инфлацията. Конвергентният доклад ще научим становището окончателно другата седмица. Прогнозата ви е категорична. Със сигурност няма да, което сме говорили при вас и преди половин година, беше явно и така. Добре, инфлацията я покриваме обаче до година януари, февруари. Каква е прогнозата ви към днешна дата за приемане на еврото като национална валута? Значи има още една стъпка, вече говорихме за нея. Трябва да сме доста убедени, че за тази година нашия дефицит няма внезапно да ми така. Че това е основна тема и заради това, според мен, както почнахме този разговор, ще се наложи актуализация на бюджета от редовното правителство, дори и някакво преразпределение между основни пера, дори ако се види, че 3% покриваме. Но това е първата тема, която редовното правителство веднага, буквално в първите месец-два на влизането си, трябва да се заеме. И вече оттам нататък ние трябва, на всяка втора година има редовен конвергентен доклад. Смисъл за следващата пролет няма такъв, така че ние трябва да си го поискаме. Правителството тогава трябва да реши, примерно януари или февруари, ако покрием вече и данните за инфлацията, кога да кандидатстваме. По принцип, програмите са разписани така, че поне 2 месеца ти трябва да покриеш абсолютно всички показатели, което означава най-рано следващия април ние можем да кандидатстваме за извънреден конвергентен доклад в Европейската комисия. Те ще се съгласят, предполагам, 2 до 3 месеца, така че следващия юли
значи след година вече, най-рано ние можем да получим такъв доклад. Този доклад ще каже ние покриваме ли всички критерии или не. Той няма автоматично да ни вкара в еврозоната. Ако покриваме критериите, надявам се, че това ще бъде факт до тогава, тогава вече има решение кога да влезе. Това е политическо решение. Което обикновено кога, как се случва политическо решение, от нас не зависи ли? Зависи изцяло от Европа. Обикновено взима 2 до 3 месеца, което означава стигаме до следващия септември-октомври. До края на годината? До края на 2025 година. Да. Това не означава, че това е автоматично януари 2026 година. Те могат да кажат, понеже вие сте били на ръба на дефицита, да кажем, известно време, да, покривате сега критериите и ви трябва още една година. Така че аз продължавам да твърдя, че при един нормален ход на действие, по-вероятното ни влизане е януари 27 година, за съжаление, не януари 26 година. Благодаря ви за прогнозата. Връщам ви обаче пак на конвергентния доклад. Сега първия, вече и аз ги наричам така, защото втори, който да поискаме. Поредица са така. Чували сте със сигурност икономисти, които правят различни прогнози по темата в различни телевизионни формати и студия. И между другото се лансираше една хипотеза, в която България иска втори конвергентен доклад есента. Това обаче вие в вашата теза не го допускате. По-скоро го виждате април до година. Първо, защото ние до края на годината няма да покриваме критерия инфлация, така че да поискаме доклад, когато е явно, че не покриваме критериите, е неразумно. Едно. И второ, да, има едно изключение, което е Словакия преди 10 години, когато комисията е дала два доклада в една и съща година. Това е доста извънреден случай, понеже Словакия е покривала тогава критериите за 4 поредни години. А ние сме много далеч от такава смисъл във времето. Ако погледнем всъщност от кога не покриваме критерия инфлация, ние не го покриваме от септември 21 година. В смисъл не от преди месец-два, ние не го покриваме вече близо 3 години. Да. И заради това няма да имаме някакъв толеранс в момента, в който покриваме критериите. Аз, между другото, ние говорим така леко песимистично по темата. Аз всъщност съм голям привърженик на бързото влизане в еврозоната. Искам да го подчертая. Просто трябва да сме реалистични, кога това е възможно. И да не говорим вътрешно, което се случи в последните няколко месеца, както вие споменахте. Едва ли не юли влизаме в инфлационния критерий, веднага подаваме и септември казваме ура, влизаме. Просто това не е реалистично, но в Европа и в Франкфурт и в Брюксел това го четат и казват, българите не знаят финанси, не знаят макроикономика и следователно да не им вярваме много. Налагало ли ви се да влизате в обяснителен разговор, в неформален говоря, не публичен, неформален, и да обяснявате на хора защо всъщност няма нищо страшно, напротив, само позитиви би следвало да дойдат от приемането на еврото у нас? Питам ви не случайно, защото политическата риторика от една страна у нас е негативна. Да, да, да. Даже се инициираше и национално допитване по темата. Да, и ако погледнем социологическите изследвания, те са почти наравно. 50% са за влизане от хората като цяло, става въпрос за влизане в еврозоната, 50% не са за влизане в еврозоната, така че наистина трябва да се прави и доста обяснителна кампания, която нито Министерство на финансите, нито БНБ държа да подчертая, защото това е тяхна задача. Главно не са до момента провели смислено. А на мен дали ми се налага? Постоянно, особено по летища. Тая сутрин прикацването на летището и в таксито. Аз съм убеден, че това е винаги първият въпрос, който ми се задава. Все още ме разпознават. И какво казвате? И това е буквално първият въпрос. Ще влизаме ли в еврото? Кога ще влизаме и защо да влизаме вече? Не ни ли писна да говорим само за това? И аз почвам да обяснявам, че ако имате активи... Съжалявам, вече ви е умръзнал най-вероятно обаче. Не, за мен това е много важно. Ако имате активи, те ще се дигнат в първата година с 20 до 30%. Това е най-големия плюс, който по не знам какви причини нито финансовия министър, нито БНБ го обяснява това. Най-големия плюс от влизането в еврозоната, който ще се почувства веднага, е, че всички недвижими активи, грубо казано апартаменти, земи и така нататък, това го знаем от други държави, които са влезли преди нас, веднага им се дигат цените с 20 до 30%. Защо? Защото те вече стават активи в общо европейската финансова система. В смисъл, срещу тях могат да се взимат заеми по много по-изгодни цени и така нататък. Това е големия плюс.
Другия големия плюс, че падат лихвите в банките като цяло, но не само в банките, в застрахователните дружества и така нататък. Но това трябва да се обяснява, както и притесненията на хората. Нали? Аз ако имам в момента налични пари, как мога да си ги сменя, на какви проценти, за колко време и така нататък. Надявам се да залегне и в кампанията, за която са заделени средства, за да се обяснява по какъв точно начин така ще се премине от едната валута в друга. На финала последен въпрос, господин Дянков, моля ви за кратък отговор, за съжаление времето ни приключи, да, имам и още въпроси. Актуализацията я общо взето обговорихме в този разговор. Обаче октомври месец, ако не се лъжа, горе-долу тогава започва да се гради бюджет. Рамката за до година, за 25-та година. Да. А декември, за да се гласува окончателно, не че не сме виждали друго. Да. Трудно ли ще бъде обаче на фона на опита да покриваме критерии, дефицит от актуализация през дефицит до инфлация и да готвим бюджет нов? Труден, изключвам даже и политическите възможни трудности, чисто от гледна точка на финансовото министерство и Министерски съвет през какво трябва да мине. Труден бюджет ще, защото вече, както говорихме, последните 3 години упорито се вървеше към тъй наречения хроничен дефицит. Винаги около 3% дефицит. Това България не е свикнала от кризата 96-7 година. Всички финансови министри до преди 3 години се държаха доста по-консервативно и рядко сме имали такива дефицити, освен в големи кризи. Сега вече свикнахме 3 години дефицит на 3%, увеличиха се социални плащания с мисъл, но все пак трябваше да се прави сметки за напред как ще върви. Пенсии се увеличиха, други социални плащания. И това веднъж като го увеличиш, то вече върви във всеки следващ бюджет автоматично. Следващия финансов министър ще има трудност да задържи бюджета под 3% дефицит и тези социални плащания да продължат да се вдигат. Пицата каква ще е? Пицата ще е трудно да се направи въобще. Благодаря ви, господин Дянков. Очаквам ви отново в нашето студио, когато сте на линия в България. Разбрахме, че в неделя ще гласувате и това е всъщност основната причина, заради която сте тук. Да, благодаря ви. Симеон Дянков, бивш финансов министър, нажил в ефира на Твоя ден. Сега, уважаеми зрители, отиваме към една бърза реклама и веднага след това, говоряки за избори и електорални нагласи, ще погледнем към последните данни на Тренд заедно с Евелина Славкова.